Днес е почивен ден и в почивните дни много обичам да правя неща, които буквално ароматизират цялата къща, като палачинки, за да може още като се събудим да вдишаме аромата и да си припомним, че днес е почивен ден и да се зарадваме. Но замислили ли сме се защо? Ето, като направим палачинките, ние усещаме аромата. Как така усещаме аромата на палачинките? Усещаме аромата на палачинките на храната поради процеса дифузия. И днес ще разгледаме с вас процесът дифузия. Само да сложа сместа за палачинки, защото ще имам две много тъжни деца, ако ги загоря. Какво всъщност е дифузията? Дифузията е процес, при който става разпространение на частици, атоми, молекули, иони от области с по-висока концентрация към области с по-ниска концентрация, докато се разпространят равномерно в цялото пространство. Тоест сега по-високата концентрация от сместа за палачинките, частиците ще започнат да се движат във въздуха, докато не заемат цялото пространство на стаята. И съответно ние ще можем дори в другия край да усетим тази миризма. Разбира се, по този начин може да усещаме миризмата на цветята, миризмата на парфюма, ама дори миризмата на изпражненията. И по този начин ще бъдем насочени да си гледаме в краката, за да не настъпим някоя мина. Така че това се дължи на процеса дифузия. Нека погледнем и нагледно този процес. Той се случва и в газове, и в течности, и дори при твърди тела. Но там трябва доста повече време, за да се случи дифузията. Но буквално две, да кажем, метална и медна почка могат да се съединят, да дифузират едно в друго частиците, когато те стоят слепени дълго време. Нека да си направим един чай. Той ще се получи чрез процеса дифузия. Отивам за вода. Да сложим пакетче чай. За чая ни трябва вода и пакетче чай. Поставяме пакетчето чай и да видим какво ще се случи. Виждаме, че дори вече започва да се отделя чая в водата, т.е. изсушените, това е плодов чай, плодове започват да дифузират в водата. И този процес се осъществява поради естественото движение на частиците и не изисква енергия. Дори да сложим захар тук, но аз пия моят чай без захар и искам да си го изпия, дори да не разбъркаме захарта, тя отново ще се разтвори във водата, защото ще дифузира. Виждате как вече имаме оцветяване. А сега ще ви покажа друго нещо. Взимам отново две пакетчета чай. И ще видим дали ще има разлика при различни температури. Имаме чаша с студена вода и сега ще сложим отново, ще си напълним чаша с топла вода. Обаче аз май да обръщам палачинките, че
Чудесни са. Дори не успях да ги загоря. Така, слагаме топла вода. И чаша със студена вода. И поставяме турбичките с чай. Трябваше едновременно. Така, при нас може да се каже, че палачинките почти са ни готови, но започваме да виждаме отделянето в топлата вода, докато в студената още този процес не се наблюдава. И това е така, защото при увеличаването на температурата се увеличава и кинетичната енергия, частиците започват да се движат по-бързо и съответно дифузията се случва по-бързо, скоростта е по-висока на дифузия при повишаването на температурата. За какво още всъщност ни трябва тази дифузия? Вече разбрахме, че дифузията ни трябва, за да може да усещаме миризми, за да можем да навлезнат различни частици в течности, но също така дифузията е необходима на човек, изобщо за да може той да съществува. Ето така са по-хубави. Когато дишаме, ние в нашата кръв чрез дифузия навлиза кислород. Знаете, че няма как да съществуваме без кислород, т.е. дишайки чрез дифузия, кислорода влиза в нашата кръв. А издишайки, въглеродния диоксид, този токсичен газ, излиза от нашата кръв чрез дифузия. Така че дифузията е един наистина жизнено важен процес.